Започва събота вечер с БНТ. Очаквания велико шоу с Вики Терзийска. Актьорите от мюзикъла Спонж Боб и музикален десерт от Миа Ди. А сега да посрещнем неповторимия Орлин Павлов. Добър вечер, България! Добър вечер! За някои вечерта е добра, а за други е 9, 10, 11, 12... Така е, приятели! Периодът на абитуриентските балове няма как. Наближава денят на славянската писменост и култура, а сега по улиците карат с мръсна газ тези, които едва са усвоили славянската писменост и култура, но това е положението. Задъра, копъра, леопардова щампа и бюсте отвън. А знаете ли, да, какво са крещяли абитуриентите от факултето? 6, 7, 8, Абитуриентските балове са интересна част от българския бит и култура. Нещо като VIP-а на летището, който го има само тук. А самия VIP изглежда по-клето от нормалния салон. Защо? Както и де. Да не се отплесвам в ненужни и словесни еквилибристики, защото такова шоу ни чака, дами и господа. След малко на зеленото диванче ще посрещнем самата Вики Терзийска. Най-добрият експортен продукт на Исперих продължава да ни радва от сцената. А отскоро, разбира се, защото тя отскоро е влогър, страшна работа, нямате идея за какво става дума, напротив ще разберете. В студиото ще посрещнем и звездите от българската версия на Спонж Боб, която ще събира мало и голямо в куклен театър. Венцислава Асенова, Румен Угрински и певицата Роберта ще разкрият всичко интересно за шоуто. Но какво е събота вечер с БНТ без музика на финала? За това ще се погрижи и страхотната Миа Ди. Да, а аз ще се погрижа да стигна до диванчето цял и невредим, защото шоу ме чака. Да. А шоуто започва как? С вашите въпроси, разбира се, знаете, сряда. Не, сядате пред клавиатурата. Питате ме, разбира се, в социалните мрежи нещо, което ви е важно и интересно. Аз отговарям както мога. Започва само да питам. Кирил Стоянов ме пита. Колко е корен квадратен от 794? Захитрявате. Ама и аз не пасъл овце. Така, корен квадратен от 794, само секунда, е 28,178. Ето. Другите знаци след осмицата няма да ги казвам, за да не изглеждам твърде начетен. Така че това е отговорът. Благодаря за аплодисментите. Таня Павлова ме пита. Ако приемем, че средната възраст на живот в различните държави е различна, то как тогава знаем кога идва кризата на средната възраст? Таня, много сложен въпрос ми задаваш, но ще ти кажа едно. Ако искаш да избегнеш кризата на средната възраст, като емигрираш от държава в държава, не помага. Това е. Не помага. Георги Огнянов пита. Какво смяташ за протуберансите в творчеството на Александър Хлеб? Хе-хе-хе, Жоро, няма да се хвана. Протуберансите са слънчеви изригвания, а Александър Хлеб е бивш футболист. Не на мене тия. Моля те. Бояна Атанасова ме пита. Защо не пускате повторенията на Минута е много? Беше страхотно предаване. Знам, Бояна. Бояна знам много добре и на мен ми липсва, но като гледам какви въпроси ми задаваха предните зрители, шефовете май трябва да се замислят. Така че ще разсъждаваме над всичко това. Александър Стаменов пита. Кога ще можем да гледаме втори сезон на сериала Вина? Сашо, като гледам как вървят нещата в държавата, ще сме взети още едно известно време с политически сериали. Така малко да поотминат те и ще се снима и втори и трети сезон на Вина, така че и ние нямаме търпение. Кирил Данилов ме пита. Има следният казус. От няколко години съм баща. Детето ми расте като страшен селянин. Какво значи това? Селендур, да кажем. Отвратителни обноски има. Не мога да изляза на глава с него. За капак прилича на домоуправителя. Какво да направя? Ако съседът ти ни се води и ни се кара, мисля, че всички се досещаме каква е работата. Така, направи един ДНК анализ и ако детето не е твое, спри да просто плащаш, както се казва, портиерно следващите 7-8 години. Точно, така е. На финала въпрос от Ваня Христова.
Дразниш ли се, когато си на събиране с приятели и те накарат да изпееш нещо? Не. Дразни се, като ми кажеш, сега може ли малко да поводиш вече, защото си водещ. Ай, сега кажи една смешка или знаеш ли го този виц, можеш ли да разкажеш някой виц. Ами, не мога, не. Аз какво знам или какво не знам, ще се разбере, а вие не спирайте да задавате важни житейски въпроси в профилите ми. След малко, събота вечер, с БНТ продължава с специалното участие на Вики Терзийска, Венцислава Асенова, Румен Угрински и Роберта, разбира се, и Мия Ди. Е, много гости, много нещо. Добре, че екипът не е повикал, както се казва сега, хора на софийските момчета, че ако трябваше и тях да ги представим поименно, ще да стане много сложно. Но преди гостите е време за традиционната класация ТОП 5. Днес ТОП 5 ще е толкова традиционен, че ще спазим традицията от миналата година по това време. А именно да показваме в шоуто кичозни изпълнения и тоалети на абитуриенти. Зрелостниците, скъпи приятели, са неизбежното зло. Или ще ги засичаш по улиците, или ще, как да кажа, ще те стряскат, докато спиш следобедния си сън. Или ще се напълнили всички ресторанти и дискотеки, където искаш да заведеш новото си гадже. Заради абитуриентите се устроих с жена и с дете. Шегата на страна, време е да започнем с номер 5! Петата позиция е за тази, как се казва, възпълничка абитуриентка с димка. Точно така. Модата на цветните пушици дойде преди година-две и сега по големите сборища на абитуриентите, освен патрулки, трябва да има и пожарни. Разбирам, разбирам. Да носиха, както се казва, факела на познанието, а то бала стана като да си фагитката на Левски или ЦСКА. Продължаваме с номер 4. Четвъртата позиция е за тази зла кралица. Да е жива и здрава девойката, ама се е докарала малко като отрицателните героини в анимациите, които дъщеря ми гледа вкъщи. Разбира се, смел съм да го кажа сега. Ако си изправи очи в очи с нея, сигурно няма да съм толкова отворен, както се казва. Така, я да давам към номер 3, че знае ли се какво ще се случи. Номер 3. Третото място е за абитуриента на трактор. Ха. Още от моя абитуриентски бал насам винаги има един, дето ще, как да кажа, ще го играе антигерой. Докато всички са с примерно лъскави дрехи и лимузини, някой ще се появи с нещо като, с нещо подобно. Да кажем, ако не е на трактор, ще е на каруца. Ако не е на каруца, ще е на рейс. Булкокчийски камион или рикша. Така че идеите са много. На собствен ход продължаваме с номер 2 в класацията на най-интересните абитуриентски изцепки от миналата година. Второто място е за абитуриентката от Търново, която има татус на крака. Върху татуса е сложила чорапогашник, а върху него сандал. Сандал. Чорапогашник под сандал. Това си е жив скандал, дами и господа. Жив скандал. И не коментираме, естествено, комбинацията с татуса и страшния педикюр. Нищо. Децата са млади, ще се научат, ще израснат, както се казва. Или пък не. Може би съдейки по първото място. В края на юли тази година по кината тръгва игрална екранизация на Барби. Само че Холивуд нищо не знае. Ние сме в тренда още от преди година, Холивуд. Къде е Холивуд? Той е далече от мен, но в същото време. Вижте тази кичозна кукла. Чак се очудваме, че не е с дръпнати очи. Не за друго. Прилича не на лачена американска версия, а на китайски ерзац. От друга страна, с този аутфит абитуриентката е успяла да обедини меката на американския шоу-бизнес Холивуд с меката на българския Димитровград. Шегата на страна, всеки има право на грешки и лош вкус. А кога да грешим, ако не докато сме млади? Поздравяваме всички абитуриенти и им желаем успех в живота. А ние продължаваме с първия ни гост тази вечер. Тя е една от най-образованите певици у нас. Завършила е право и журналистика. На 17 години се присъединява към група Sprint и заменя родния Исперих с многомилионна Москва, където се запознава с Филип Киркоров и Алла Пугачова. Малко по-късно, дами и господа, Смастило пише хита «Моите кафеви очи» и буквално за една нощ се превръща в истинска звезда. Дами и господа, силни аплодисменти за Вики Терзийска!
нашето лято. Дави се в локвите от сняг. С теб мълчим и вече е ясно. На ново място плюс един броим. Прости ми, че обичам, да обичам само теб. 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 Тук при нас за малко спряло. Аз и ти танцуваме бавно и гоним се сред облаци от дим. Прости ми, че обичам, да обичам само теб. Прости ми, че Вики Терзийска, дами и господа, много яко парче, Вики, добре дошла. Страхотно е. Това ни е последното адекватно парче с мастило, което сме направили, преди да забременея и да родя две деца. Много е хубаво парчето. Харесва ли също, ти? Почти ми, че обичам... сега за първи път ли го чуваш? Ами, между другото, или защото твоя лайф много ме инспирира и ми даде много, като ми го изпя, или просто съм го забравил, но е много сигурно хубаво парче. Просто ми да обичам, че обичам само теб. Да, 2016 година се появи, точно когато се появи първата ни дъщеря с Петър. Виждаш ли? От 2016 до сега, какви ги вършиш ти? Със сигурност си свършила много неща. Предимно съм майка. Създадох един проект, който се казва Маргаритка, който също 2016 не си мръднала, не, не знам. Така ли? Но, добре. Да, просто Вики. Добре го раздавам. Вижте как изглежда. Браво, Вики. А те всъщност осъзнават ли, че тяхната майка е толкова популярна? Фукат ли се в детската градина? Не бих казала. Използвахме вкъщи предимно за конче, роб,
Докладч. В смисъл роб. И човек с когото си играят. И естествено вече започнах да ставам малко по-строго, защото реших, че трябва да установя граници и правила. Да, се качват на главата. Да, децата трябва да бъдат, според мен, отглеждани в едни малко така дискретни граници, в които те да знаят, че прекрачат ли ги, нещата могат да станат малко по-различни за тях. Точно, ти си така им е по-спокойно, им е по-хубаво. Не, не съм строгата. Аз по-скоро съм доброто ченге вкъщи, баща им е строгия, лошо. Трябва. Спомена Маргаритка, какво се случва там и колко книжки и албуми издадохте до сега? Издадохме 3 албума. Последния ни е с авторска музика, който аз написах. Браво! Да. Браво, Вики! Между другото, носиш ли го, защото ние го нямаме? Не, не го нося. Защо не го взе? Ами Елисуна да ми беше казал, че ще говорим и за детските проекти, за нищо, да го бях донесла. Те са много добре, важни. Няма значение. Вие ще си го подложите, да, ще си го сложите от някъде. Иначе книжките са ни вече 11, а най-хубавото, че започнахме да правим адекватно видео и аудио съдържание за деца, защото преди това нямаше. Нямаше какво да пускаш на децата от 0 до 6 години, но наистина готино направено. Наистина, искам силно да аплодирате Орлин, защото той е един от хората, който много ни подкрепя. Първо, защото изпя гениално за най-големия ми хит, не яде. Съм изпял, дали до тук, да. Само като изпълнител. Всички майки поудяват по тази песен благодарение на Орлин. Зеленчуци, който не яде, той голям да. Не ще да порастък. Направихме го в един много джази свинг вариант. Колко милиона вюта има аз в YouTube, ти нищо така не е, знаеш. Така е. Моя най-голям хит, песента за цифрите, има вече една 12 милиона. Песен да. На Бети. Да. Айде малко за цифрите и ти си. Едно, как беше? Едно, две, три. Ела. Как беше? Ела, какво? И ме гръбни? Или, не, че как беше? Едно, две, три. Ела ме целуни. Не. Не, това значи не го знаеш, Орлин. Може и така. Не, всъщност, наскоро видях, че си се захванал и с още нещо. О, Вики. Да. Влогърът Вики. Да. Това ми е... Искам ти кажа, не е някакъв комплимент, си супер естествена. Така супер ли? Истинска, неподправена и много вярна в това, което правиш. Как ти хрумна? Какво си каза? Някаква сутрин просто искам да правя нещо друго или писна ми от тези влогъри, които са леко напудрени, искам нещо по-истинско или как стана? Не, просто нищо не ми беше хрумнало конкретно, просто имах нещо да кажа. Имах нещо да кажа, защото обикаляйки с децата по площадки, където и с тебе сме се засичали, детски градини, навсякъде, аз виждах едни отрудени майки, едни нещастни хора, които си развеждат децата навън, да, и които всъщност изпитват по-скоро бреме от това, че имат деца, отколкото да им се радват. И си казах, защо това е така? Защо трябва по този начин майчинството да се представя и да бъде? И си казах, че всъщност може би тези жени имат проблем със себе си. И се оказах много права, защото ми писаха ужасно много хора в социалните мрежи. И всъщност се оказа така в България, може би и навсякъде по света, че когато се появи едно дете, особено ако е дълго чакано, да. Жената някак си забравя за себе си. И цялото отива внимание назаден, се да, насочва, да. Отива на заден план и цялото внимание се концентрира върху това малко човече, което всъщност то не го иска това внимание. Това малко човече може да израсне много по-способен, талантлив и готин човек, ако той не е непрекъснато обгрижван. Точно да, така. И, непрекъснато... и те го осъзнавам в момента, в който се появи второто и си казват... Именно. Аз за това родих бе. Нали? И във второто ти кажеш, о, край. Ти беше до тук. Да. Спрях вече да те кърмя, от тук се оправи. Програмата раждане съм я затворила тази програма. Браво, финализирахме и това беше. А сега, Вики, прекъсваме. Да, дами и господа, сега отиваме към рекламите. Събота вечер с БНТ продължава след рекламите. Ти сега си майка, но си била и дете, чието детство така минава между Исперих и... И Разград. И Разград. Другия град. Това е другия ми град, всъщност, в който ми случиха вече малко по-пубертетските неща. Но Исперих е моя град, за който винаги разказвам навсякъде. Смятам, че всеки трябва да знае откъде е тръгнал. Разбира се. Че всеки трябва да помни детството си. С това градче ме свързват ужасно много хубави спомени. Там живеят всичките ми братовчеди, там живее още леля ми. Там е къщата на баба, в която израснах. Поздрави и си изкарах най-готините... Да, поздрави на всички от Исперих. Най-готините си лета,
с, и ти ги помниш тия лета, с тези пушките с фуниките, дето ги се стреляхме. Да, стражари, апаши, не се прибирахме още вкъщи, само по една филия с лютеница дяхме по цял ден. Това ми беше най-якото детство на мен. Да. Детство. Дядо ти е бил казанджия. Да. И там също си изкарах детството. Тоест, наследила си любовта към ракията? Сега мога да кажа, ако ми или... подредите тук три раки, мога да кажа коя е грозова, сливова и кайсиева. Как се прави хубава ракия, трябва да знаеш. С много любов, разбира се. Да, и с хубави плодове. Така. И с добър майстор, като дядо ми, лека му пръст. Той беше велик човек. Той ми купи първото пиано. И той много вярваше в мен. Непрекъснато ме караше да пея. И си спомням, че ми казваше, няма да се отказваш. Никой от нашия род. Пиано? Да, да, той ми купи пиано. Представяш си по това време. Да. Той ми, верно, Рига е пианото. Няма сега някакво такова не е кой знае какво. Но човека го намери, купи ми го. И всъщност той ми даваше сили да продължавам напред, защото много обичаше музиката. Непрекъснато по Коледа и Нова Коледа, тогава нямаше много. Непрекъснато, да, като празнувахме, да, ме взимаше със себе си и ме качваха на един стол и сега Викито ще изпее една песен. И аз по всички къщи в целия изперих пех песни, докато се приберем с дядо. Не, без пианото. Акапела. Много хубаво беше. То ли те окуражи, т.е. даде ти някаква база и някакъв тласък да участваш в хит минус едно? Не, не, дядо вече тогава беше починал. Той почина много рано, за съжаление. Аз съм сигурна, че той се радва на всяка една моя стъпка. Всъщност в хит минус едно сама си реших да участвам. Как стана цялата работа? Киро Ампов идва на един фестивал в Разград, в който аз ще участвам по някакви неведоми пътища. И много ме хареса. Дойде при мен и ми каза, бе, ти защо не дойдеш да участваш в хит минус едно? Тогава това за мен беше предаване, което е свързано с... Култово предаване. Култово, много... Да, отношение. Да, да, да. Десетки, ако не стотици. И аз казах ми, добре, ще дойда, може ли? И той каза, ма да, хайде, още следващия път идваш. Аз обаче точно тогава завършвах езикова гимназия, в английската паралелка бях. И си казвам, сега как ще кажа на учителите, трябва да ме освободят. Освободиха ме с влак от Разград. Въобще не бях спала цяла нощ. БДЖ. Да, да живее БДЖ. И много хубаво беше. Спомням си, че първия път братя Ергирови бяха, нали, спомняш, че имаше един ментор, който идва накрая и спява една песен. Звезда, да. И те от тогава са ми, може би, най-добрите приятели, защото и те така супер ме окуражиха. Да, скоро се видяхме на една партия, изкарахме се, изкарахме си. Хубаво си изкарахме с тях, да. Да ме извиняват половинките ви, но ти, графа, сте имали юношеска любов. Имахме, да. Защо да, приключи? Имаме и писма още между такива написани на ръка. Трябваше да те помоля от него си пази. Да, нещо да донесеш. Ами, родина, и албума, можех и това да си донеса и писмото от Влади. Е, че хубаво. Имахме такава, да. Ние се запознахме, между другото, във Владая, благодарение на Киро Ампов. Той се въртеше там, докато записахме разни неща с Киро, да. И така, и след това дойде в Разград. Или той си падна първо по тебе. Се блъснат в една крава. Стига, в едно село Гецово, да. Той танцуваше с едни четири момчета тогава. Той беше с едно такова кожено, яки бомбър. Имало е бойбанда? Да, да. Имаше и танци с него. Да, и ние всички стяхме така. И го гледахме. Вау, Влади Крамов, беше супер. Те някой дали... И той ми стана гадже през Света Богородица, не можех да повярвам. Да. Добре, моите кафеви очи дали е посветена на него? Не. Не. Не, да, никой няма не е посветен на моите кафеви очи. Няма лирическия герой измислен от мен. По-скоро е посветен на всички момичета в България, защото бушинството сега ще ме извиняваш ти с синьото око. Аз много си падам по синьото. Аз си съм момче, така че няма да се разсъдя. Но повечето момичета в България, включително и твоята дама, с тъмни очи. Ние сме така малко по с тъмни коси, тъмни очи и по-скоро е към всички дами насочен да. Песента, не е към някой конкретен мъж. С тази песен ставаш популярна буквално за една така нощ. Е. Какво си спомняш? Как се събуждат с хит, както се казва вече, част от... Спомням си, че срещнах тогава Ники Анчовичин, той още работеше в радио Витоша, още не беше станал, въобще нямаше БГ радио дори. Да, може би. Да, и той ми каза, години, Виктория, да. Това е първата българска песен, която аз пускам. И аз бях такава сериозно ли? Да. И тогава Витошка не беше като сега такава, тя си беше трамвай, всичко, сега не беше всички. Пешеходна зона. Беше пълна лудница. И аз си спомням, че имаше тези телефоните, оранжеви. Да.
Дедето с карта. Да, да. Сега ги няма, според мен. Няма вече. И се обаждам на Десо и му казвам: Десо, чух нашото парче от 4 магазина, докато вървях по Витушка, да знаеш, това парче ще стане жесток хит. Да, и така всъщност осъзнах, как се роди песента? Какво е мелодия? Какво случи? Кой какво измисли? Нещо така, малко по-бързо да разкажеш. Аз измислих мелодията, Десо измисли този риф. Китарния, да. И също текста, се направихме заедно, текста е мой, да. Направихме заедно много бързо. Всичко стана е така, просто като някаква шега, и той казва: Вики, да, още утре се събираме да го записваме цялата банда. И това е рецептата, нали? Когато моментално, когато имаш идея, трябва да я запишеш. Да, да, без много да абсолютно, мислиш. Без много да мислиш и без много да циклиш около аранжимента, за да имаш това хубавото, суровото ядро, след това можеш да го направиш каквото искаш. И тогава Краси от D2 работеше в това студиото на Момчил. Помниш ли го? А, горе, не, в Студентски град. Да, студентски град. Да, и той записа моите кафеви очи. И в двореца съм сама. Жестоко. Да. Много хубаво беше. Еми, много хубаво беше. И останало в историята. През последните 6 години се занимаваш с много неща. Не искаш ли да разкажеш поне част от тях в някоя песен? Тоест, но този път за възрастни. Какво мога да кажа, те попитам. Да, ами искам, аз сега си подготвям някои неща, които ще си бъдат само мои. Мисля да си издам мой собствен албум или колкото там песни събера. 5 песни вече са готови. Това има мини-албуми вече, много е модерно. По 3-4 песни, един мини-албум, мини-албум. Не знам, аз нищо не искам да правя модерно, аз искам да правя нещо за себе си. Което, и това ще бъде много личен албум. Ще има песен за майка ми, казах и да не ми се сърди много, като я чуя песента, защото съм безкрайно откровена в тази песен. И всъщност, почвайки този влог, за да се върнем към тази тема, осъзнах колко много момичета и хората имат нужда да говорят за много лични неща, които явно не са имали смелост да кажат със своите близки. Защото само като зачувъркам някоя малко по-лична тема и веднага започват всички да споделят как се чувстват по същия начин. Затова и аз моя албум реших да го направя наистина много личен. Надявам се да се хареса на хората и да аз да си го харесвам. Нищо друго не ме интересува. И да дойдеш да ни го представиш задължително. Ще дойда, но не знам кога ще бъде. Най-вероятно следващата година, защото с Краси още даже не сме почнали да го записвам. Може и аз да не съм водещ, но сигурно трябва да дойдеш в предаването. Моля те, Вики, много ти благодаря. Напротив, по-хубав, по-готин водещ от тебе това предаване не е имало. Готин, нали, всичко е въпрос на лично усещане. Вики, много ти благодаря, че дойде. Аплодисменти за Вики Терезийска. За да направя плавен преход, Вики, към следващия сегмент от шоуто, трябва да питам Вики коя зодия е, но няма да го направя, защото знам, че тя е зодия Телец, защото няма значение. Телците сме най-готини. Под знака и знака е, всъщност е родена нашата астролоша. Кой е този знак и има какво да каже? Тя ще разберем. Точно така, дойде време за това, което уж било хороскоп. Аплодисменти за Яна. Айде, че то се бърза. Цял живот се бърза. Човек няма време да диша спокойно. Така. Както и да е. Аз съм била лоша, хороскопа бил такъв, онакъв. Може пък да ви изненадам някой път, нали? Какво ще говорите после, а? Давайте да дам прогнозата сега. Да видим какво ще излезе накрая. Овен, очаква ви повишение. Вярно, повишението е на найема, но все пак е някакво повишение. Телец, настава време да се изкачите по стълбата на успеха. За целта, през тази седмица трябва да махнете всички кашони, фикуси и шкафове, които съседът от горния етаж е сложил по стъпалата. Така. Близнаци, във вторник, рожден ден на колега в офиса, ще ви докара тежък махмурлук и глоба за закъснение на следващия ден. Рак, очаква ви пиянски, безпаметен секс с Овен в петък. И като казвам това, надявам се да става дума за представител на съответната зодия. Лъв. Имам една лоша и една добра новина за вас. Лошата, очаква ви загуба. Добрата, загубата не е на пари, а на скрабъл. Само не се правете на много отворен и не предизвиквайте приятелите да играете навързано. Нали? Трябва да се внимава.
Дева, човек е добре да живее, майка му идва на гости за месец. И не, свекървата не иска да спи на дивана. Не, не сме изненадани. Везни, във вторник всички ще забележат бримката на чорапогашника ви. Проблемът става двоен, ако сте от мъжете, представители на зодията. Скорпион, в понеделник не носете бяло. Не питайте защо, просто ми се доверете. Стрелец, хороскопът говори за спукана гума във вторник. Ако сте шофьор, внимавайте. Ако не сте, внимавайте двойно, че току ви станете баща. Козирог, на вас ще ви излезе... Пъпка, ви откъде знаете? Боже, много е силен хороскопа тази седмица. Така? Водолей. Тази седмица никой няма да ви повярва, че сте водолей. Водата в квартала ще спре заради авария и ако не намерите отзивчив познат за душ, ще си носите последствията. Риби! Руса жена ще ви излъже по телевизията в събота. Ей, колеги, много смешно е това, да знаете, да ми объркате кюто. Айде да не ви объркам аз с астрологичните аспекти за следващите 7 години, че тогава, какво ще правим, не знам. Ще ми пишете, че лъжа хората, непрекъснато е това. Айде, лека вечер. То пък на нищо не прилича тази работа. Събота вечер с БНТ продължава в по-приятната компания от тази на нашата астролоша. Сега е моментът да сложа децата по леглата, защото в противен случай няма да си легнат, докато не ги заведете в музикалния театър. Причината за това е един от любимите ми герои – жълтата гъба с квадратни гащи, по които дори моята дъщеря е луда. Бродуейската постановка по популярния анимационен филм с номинации за 12 награди Тони вече е на българска сцена и печели все повече фенове. Вижте за какво говоря. Дами и господа, за мен е истинско удоволствие да посрещна част от екипа, който стои за това приключение за малки и големи. Венцислава Асенова, Румен Угрински и Роберта! Много се радвам да ви видя. Извинявайте. Първо дамите, добър вечер. Заповядайте. Добре. Силни аплодисменти, разбира се, малко повече за Роберта, защото тя има рожден ден, дами и господа. Заедно. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Roberta. Happy birthday to you. Благодаря много. Имахме и оркестър, обаче... Има и хор. Малко плаш. Вижте какви ангели. Много се радвам да ви видя. Много ви благодаря, че сте тук. Супер. Така както ви гледам, тримата няма как да ми попитам как се събрахте тримата.
Какво се случи? Много странно. Как стана да се случи? Венци, тя е по организациите и по събирането. Какво стана Венци? Как се събира? На точните хора, на точното място. Да, тя е виновник, също за, въобще, за тази случка голяма. Така, с Румен сме се събрали от много години, така, защото сме в един и същи театър вече от, да не казвам колко години. Камен не знае още. Съпруги. С Роберта работихме в първия мюзикъл в нашия театър, който е за възрастни, Авеню Кю, със същия режисьор и отново тя ни беше музикален директор. И сега в Спонж Боб така се случи, че каста е огромен, 19 човека сме на сцената, които са командвани. Жалко, че нямаш как да ги доведем тук. Не, да, нищо. Ще дойдем. Страхотно изглежда, страхотно изглежда, наистина. Ами да. Добре, Роберта, всъщност, как подбрахте тези 19 души? Тези 19 човека, да, имаше кастинг. Да танцуват, да беят. По-рано, миналата година, през април, се направи един въркшоп с американските ни приятели, режисьори от Бродуей. И те успяха така да се насладят на всеки един от актьорите, да видят какво точно им трябва. Тогава направихме различни откъси от различни мюзикали. И така, те подбраха. Заглавието, съответно, се избра кое е най-подходящо и за нашия театър, и за каста. Звучи и изглежда страхотно. Също си тогава се разбра, че и аз ставам за нещо. Това е заслуга на Роберта. Тя може да накара всеки да пее. Какъв беше твоят кастинг? Извинявай. Ми странен кастинг. Аз даже това викам, къде ме виждате тук и да пече, и да танцувам. Мисля, аз вътрешно, аз съм артист и искам всичко да правя. Направо страшен кеф, не си го представя въобще. И така беше въобще. И колегите всички, дай бе, Рома, дай това, ще го направиш. Ще го правим, ато няма да с... Моята глава е фърчи, аз съм вече бог. Това сини паети, фърчат тук пера, излизам се, обаче, нали как ще стане. Но казваше, не мога, и Роберт каза, няма, не мога, не мога, да. Няма, не мога. На такива Роберт разговори, е да, присъствахме. Кога се види талант, няма отказване. Да, да. Има голям кеф. Роберт като певица, разбира се, помага за изпълнението на Румен, нали? В смисъл, има ли сте повече репетиции? Как... Тя пее зад кулиси вместо Румен. Да, слушай, само си отварям устата. Тя си прави, обаче ми е набарала блендата и направо го прави с това. Много добре. Роберта, ти влизаш в ролята на продуцент. Какви са заслугите ти в този спектакъл и къде се чувстваш по-удобно, разбира се? Не, не съм продуцент, аз съм музикален директор. Музикален продуцент, в случай музикален директор, да. Точно така. Ама искаш да станеш. Искам продуцента, но ето той ме е разбрал. Да, усетя. Дали за първи път ти се случва това или не? Не, за втори път е това. За втори. Защото първият път беше с Авеню Кю. И всъщност тогава разбрах, че това ми е много интересно и много приятно. И наистина за мен е удоволствие да се грижа за актьорите. Защото аз съм била на тяхното место, аз съм била на сцена дълги години. Да. И знам, и продължавам да съм, разбира се, и знам те от какво имат нужда. И на мене ми е изключително приятно, истински приятно, да им го дам. Строга ли е? Строга до толкова да можем да повярваме в себе си. Защото това е проблема според мен на така, актьорите, които могат да пеят. Просто не вярваме достатъчно в себе си. Ние не сме певци, да, всеки се е занимавал различно от нас. Говори само за вас. Да, извинявайте. Съм... Ти в капките участвал ли си? Не, всъщност, тока не можем да говорим за капките в БНТ, обаче можем да ще поканя. Да, до сега искат да участвам вече. И така. Може би е редно да кажем, че всъщност продуцентът тук се явява Столичен куклен театър, да, защото спектакълът е собственост на Столичен куклен театър. Роберт е музикален директор, на български казано музикален режисьор. Да. Уест Хайлър е нашия режисьор от Бродуей, който за втори път ни режисира в театъра. Това е трети негов проект в България. В България, или... да. Трети. Как се работи с... Много добре. Супер. С американец. Би трябвало... Много бързо, много тизора, ясно. Така, може би трябва да видят нещата, нали? Предполагам за мюзикъл. Това уникалното е, че той дойде на определена дата и си точно един месец, без да говорим даже и дни, които даже събота и неделя, да, нямаш и месец, защото от събота и неделя основно играем, понеделника е почина, както е така не се обещава, но той е много наясно с нещата. И това, че той самия Уест е уникален. С това, че усети, че е добър режисьор. Той е явно и артист, дълго време е бил преди това и така умееше много точно с една дума и дори
Аз, моят английски... Да, имаше ли езикова бариера? Това щях да питам. Не, не. Той почва да говори. Той вече знае, да, много думи на български. Той според нас е бил българин 100% в предишния живот. Разбираше дори когато в изречението на български, че не е това, бе, вика, не е това, бе, хора. Какво е? Буквално ми кажете какво звучи. Не, трябва да е друго. Уникален. Да, защото при превода, знаете, има много тънкости. Някои неща трябва да се съобразят и с бита на определения народ. Трябва да означава точно това. И смисъл отива вече в друг, а не това, което иска той да излезе. Тоест, очакваме той да дойде и купи апартамент в България или в някоя село. Да. Ние работим по въпроса. Аз съм сигурен, че той иска да остане. Той много иска, да. Аз работя вечер на черно за муска. Ама какво да преща? Трябва да си помагаме. Но уникален е. Добре. В този случай това, което правите, всъщност комедия ли е, семейно шоу ли е? Е, това никой не знае. За малки, за големи, за всички. Ако някой го разгадае... Това е семейен, това е семейен мюзикъл. Най-голямото и семейен бизнес, да, нали, защото семейно. Семейен мюзикъл, но най-сладкото нещо, Орлина, е, че на финала, колкото са екзалтирани децата, защото те наистина са екзалтирани. Нали, Спонж Боб по този начин действа. Родителите... Той е рок-концерт. Имаме четирима човека, банда, за първи път в кукления театър. Фири на живо, няма си беци, които... За първи път имаме четирима музиканти, достроена е специално сцената за тях. Просто са фантастични. Вътре има музика, писана от Дейвид Бауи, от Aerosmith, Cyndi Lauper. Дами и господа. Да. Това е всичко, ама това е и очите, и сърцето. И това е уникално нещо. И това е, а за нас актьорите е просто брутално. Огромно. Особено за Венци, като спомена, семейен спектакъл, ти играеш и с мъжа ти, и с дъщерята. Нали? Да. Как е вкъщи, нали, всичко да е наред? И как вкъщи е чудесно, защото сцената... всеки си има стая, всеки си пее неговите неща. И започва. Да, те имат, че там вкъщи нямате. Това се отварят в театъра, но вкъщи... На сцената как се... Как бачкате заедно? Ами, много добре. Разминават ми се по-голи. Той Румен ще разкаже. Да, т.е. не мога така. Не, хубавото е, че имаме много общи парчета. И е много смешно, защото всеки пее различен глас. Но пък това дава възможност да се репетира вкъщи достатъчно. И някакси да бъдем и по-стабилни. Готино е. Много е готино. Съпруги, наш колега, нали, Камен, той има такова уникално чувство за хумор, което много ни допада на всички. Той през цялото време, с него лакърдиите са на друго ниво. Той добре, че Камен много хубаво пее. Ще чакам да ви питам какво чакам да правите. А той ли ви спасява? Той е в кавички ли? Това е страхотно. Добре, скажи малко гафове, Роберт. А пак дъщеря им как пее. Чакайте, фантастичен екип с всички, наистина. Просто всеки е на точното си място. Не, много внимателно подбрани. Много точно са разпределени ролите. Всички са наистина фантастични. Може би това е най-големия проект на Столичен куклен театър. И за нас е просто мега удоволствие да сме част от него. С удоволствие. 9, 10 и 11 юни. Добре, така 9, 10 и 11 юни. Да, Роберт, разкажи малко гафове, моля те. 100% имате такива ситуации, които ти отзад спасяваш. Може би някакъв глас верен, който трябва да се хване отзад. Искам да ти кажа, че не, гафове с актьорите няма никакви. Гафовете са технически. Аха. Тоест... Значи, ние не можем да се пребориме с все още да стъпиме... Добре, как се прави звук за нещо подобно? 20 души плюс още 2 трима... Много е трудно. 20 четирима човека музиканти. С някакъв по-дигитален, който всички... Да, Влади, как Влади... Влади, да. Той е страхотен. Владимир Владимиров фантастичен е и прави и невъзможното, наистина. Той седи на пулта... Добре, клетниците в операта, Влади е супер. Да, един премира, друг качва едно такова и... Там имаше в началото леки гафове. Не в началото, по време на репетициите. А сега моя проблем е, че аз искам групата да е много силна. В смисъл, аз не искам да е много силна, но така... И иска в Народния театър, обаче няма как толкова декор. Обаче не мога да се разберат. Аз държа на това, което ти знаеш. Певеца и групата... Певеца не трябва да стърчи над групата. Да. Искам това да постигна. Психиката и менталитета на някои хора е, че това е мюзикъл и че гласовете трябва да са много силни, а групата да я няма. Няма такова нещо. Тук всичко трябва да е рок-н-рол. Гласовете и групата. И искам да ти кажа, че заради това тия деца,
откачат и полудят. Те стават и започват да ковеят. Те са така. Защото групата ги... Не само децата, родителите направо са... Да, и всичко е на живо. Ти не можеш... Значи музика Дейвид Бауи казахте? Aerosmith. Aerosmith, Cindy Lauper. Страшно много са паники да диско. Просто си заслужава човек да отдели време да ги погледне. Защо този спектакъл е актуален? Сега. Той е... Той е за приятелството. Той е за това, че колкото сме по-сплутени и по-заедно, толкова повече можем да успеем във всичко. Дори в най-голямата трагедия, дори в най-голямата драма. Тоест, това са неща, които са ежедневие, за съжаление. Те са си актуални, винаги не изчезват. И, заради филмчето с по-чло... Така, но уникалното в това приятелство... Няма деца, това е... които няма не знаят. Това е абсурда. Това приятели, кои са приятели там? Да, значи, почвам от Спонч Боб, това е гъба. Гъба. Нали? Нали? Патрик, който е морска звезда. Сепията. Планктон. Той не е много приятел. Планктон, той е женен за компютъра си Каран. Значи, Перла е дъщеря на господин Рак. Нали? Тя е кит. Тя е кит. Абсолютно. Това не е на децата. Някой уникален болен мозък. Аз съм Катеричка, сухоземен бозайник, който живее на морското дъно. Да. Един си всичко, да. Уникално. Момичета сигурно не го знаете. Това обаче аз четох някъде за историята на Спонч Боб. Първо е бил не Спонч Боб, а Спонч Бой. По-станал Спонч Ахой. Ахой. Сигурен си, че не си измисляш. Това не е шега. Това е не бе, наистина. Това е наистина. А бе, Румен. Да бе, Румен. Кво му е на Румен? Певец, че ти викаме. Ай, да. Вече ти викаме. Изпей нещо, Румен. Моля те, вече нямаме търпение. Ами, какво сега? Румен е страхотен. Не, той е много гадно, като ти каже някой. Айде, моля сега да изпееш част, ти са цялата песен. Артист съм по съдба, с чувствителна душа. Еми... И танцува, пее! Мали, какви танци пее! Пеенето не е само глас, това го знаем всички. Когато не. Няма душа и когато не идва отвътре... Аз само душа имам. Другото... Имаш и глас, чула се. И тяло родено за грешка. Трябва да ти кажа, че аз тук установих с тези актьори, които вече са ми приятели и ги обичам. Така ли? Още от самото начало, още са женюки. Важното е да им кажеш какво могат. А не да им кажеш, а не, тук това не го да, може. Край. Като им скастриш. Не. Ама това са дължително. Или ти тук не пей. Не, да, не. Няма такова нещо. Пей, ти го можеш, дай още малко или така го направи, или така. Виждаш ли, че можеш? Да. И така, да. Като види, че може, и после прави 10 пъти по-трудно. Много повече. Много повече. Абе, актьора, и това е най-важно. Добрият актьор ти го казваш така като жената. Мога да му кажеш нещо хубаво. Ако само го мачкаш, няма как да ти даде нещо. Да. Е, не, просто порастват крила. Не, така, крила. Не, така, не е това посока. Но... Никак стои ти вече, леле, да. Какво да. И извън Спонч Боб, сигурно си имате още поне 6-7, да кажем, проекта. Нещо да кажете набързо, Роберта? Аз имам музикално училище, преподавам... Да. Много таланти, много деца. Има, да, деца, както и Калина, нената дъщеря, пример, в музикалното училище. Нови песни? Със сигурност има поне 2-3, да, които чакат, нали? Всичко, да. Ето, са и неговата дъщеря. Иска да ще направят дует с Камен. Абсолютно. Аз ще открия музикално училище скоро. И танцувална школа ще се рози. Всичко ще направим. Аз пък искам да поканя хората. Театрите са пълни. И това е фантастично. Това е огромно удоволствие за нас, хора. Това много върнаха се. Така, факт. Безспорен. И защо не пропускайте спектакли, за да можете да радвате душата. Много ви благодаря, че бяхте на гости и страхотни сте. Нямам търпение да взема семейството и да ви гледаме не веднъж, а няколко пъти. Да. Благодаря ви много. Събота вечер с БНТ продължава след малко с музикален десерт от Mia D. Не ни пропускайте. Събота вечер с БНТ почти завърши. Преди финала е време за музика. А следващата ми гостенка не рубува на рамките и смело съчетава модерното звучене с българския фолклор. Така че не знам какво да очакваме този път. Само знам, че всяка нейна песен е изповед, вдъхновена от личните й преживявания. Дали е така? И с последната ще разберем от самата нея. Дами и господа, силни аплодисменти за Мария Димова или накратко Mia D. Здрасти, как си, Мария? Много ми е драго. Благодаря. Добре дошла. Изглеждаш страхотно. Благодаря ти. Ти изглеждаш супер. Много ти благодаря. Не, специално за случая с въртовръзка. Имам ти задам няколко въпроса, много симпатични, и те са следните. Така, започваме с новия проект. Какво ще разкажеш за него? Ами бих... Албум ли е?
Песен ли е? Песен е и бих казала, че това е най-личната ми изповед до този момент. Не, че другите песни не са били изповеди, не, че не са били интимни, но тази според мен... А защо мен... най? Тоест, какво те провокира? Защото, може какво би, се мъдростта... случи в душичката, както се казва? Може би мъдростта вече на годините, вече съм на 33. На 21? Да, добре. Окей, добре, сега ти го казна. Сега 34, може би като настъпи тази възраст, някакси в мен се промениха някои неща. Започнах да мисля по по-различен начин. И по-различен начин сама за себе си. И мисля, че тръгнах навътре към себе си. И успях да се гмурна надълбоко в моята душа. И заради това тая песен е най-личната. Какво намери там, като се гмурна? Ами, може би намерих срам, може би намерих страдание, може би намерих самота. Да. Намерих... Любов? И любов също. Намерих неща, които досега сякаш не се осмелявах да покажа толкова навън. Затова тая песен е толкова лична. Защото... Много е хубаво всичко това, до което си стигнала. А клипът към песента, той всъщност не може да не включва това, което каза. Как успя да събере всичко това в едно видео? Ами, клипът на песента стана по... Мисля, че най-естествения начин. Просто си бях харесала, още преди да създам парчето, си бях харесала екип. Тоест ти си режисьор на клипа? Не. Не. Но идеята Христо, си е твоя, да. Христо и Виктория Михалкови. Идеята е обща. Не бих казала, че, да. Не бих казала, че моя изцяло. Аз им се доверих до голяма степен и клипа, според мен, абсолютно пресъздава интимността, която е в песента. Той не е нито в по-малко, нито в повече. Той просто подчертава. Знаеш за какво говоря? И много трудно да намериш екип, с който да споделиш нещо лично и те да те разберат и да направят това, което ти искаш. Абсолютно. Това е трудно. Ами, да, аз съм щастливка, защото работи с мои приятели. С Алекс, да. И Деси направихме музиката, текста. Алекс направи аранжимента с... Димитър Ганчев, да, направихме страхотен, да. Супер якия саунд. Не се ли чувстваш по този начин, как да кажа, гола и ограбена, когато разкриваш всичко? И може би такъв трябва да бъде артиста, знаеш ли, че... в своите песни. Да. Най-интересното е, че все едно се освободих от всичко, от което по принцип все едно ме е било срам. Защото хората се срамуват да покажат, че са раними, че са тъжни. Да, непрекъснато слагаме маски. Може би да, и аз просто реших да, махна абсолютно всички маски. Не е нужно да се правя на силна, на жена, на която не пука по никакъв начин. Просто реших да покажа, че съм ранима душа. Жените са най-силни, когато са най-слаби. Това е факт. Да. А тъгата или радостта те кара да си по, как да кажа, продуктивна? Бих казала тъгата. Тъгата. Винаги. При теб как е? Интересно. Ами при мен е смесено. Аз по-скоро, когато имам настроение, когато съм позитивен, така тогава ли? Може би се ражда нещо по-емоционално. Така бързо, докато да. Когато съм тъжен и съм минорен, се затварям себе си, но всеки е абсолютно различен. Знаеш ли, на мен преди време една жена ми каза, добре бе, защо не го използваш това, че си тъжна? Аз си казах, не, аз нищо не мога да направя. Просто плачех и казах, нищо не искам да правя, нищо не мога да направя. И тя каза, как? Можеш да пееш, давай. Излей го. Не можем така да си. Ако ще да поговорим още. Добре. Много готино ни тръгна разговор в този смисъл. Да. Нещо важно, което трябва да питам. Загърби ли народното пеене или все още продължаваш? Как ще го не загърбя? Може, не може. Това ми е душата. Аз съм започнала от 4 годишна с него. Изпей нещо малко е така по-скоро. Моля, нещо маничко е добре. Така. Някаква фраза, защото... Да. Женала е тюбе. Какво да очакват от теб, твоите фенове, за напред? Винаги, разбира се, да вкараш нашия уникален фолклор, със сигурност. Винаги провокация. Аз самата обичам да провокирам себе си и, знаеш ли, може да е егоистично, но всъщност ние артистите правим музиката първо за себе си. И когато на нас ни хареса, и когато ние го почувстваме, тогава го харесат. Напълно съм съгласен с теб. Напълно съм съгласен. И другите хора. Дами и господа, Мия Ди ще пее специално за вас, но не и преди да закрия събота вечер с БНТ за тази седмица. Ако искате още от нас, разбира се, отидете на bnt.bg, както и в социалните ни мрежи. След малко започва моят плейлист, не го пропускайте. Бъдете с нас и следващата събота отново в 21 часа по БНТ 1. А сега аплодисменти за Мия Ди. Добър час, Мия. Колко ли пъти си мислен за теб, забравя.
няма час, изчезват секундите, скривам се в тях, разливам се в теб, бавно как се топя, отварям. Да си.